Млъкни! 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 Духът на Господа Йехова е на мене, защото Господ ме е помазал да благовествам на кротките. Пратил ме е да превържа сърце съкрушените, да проглася освобождение на пленници В името на Исус. и отваряне затвора на вързаните, В името на Исус. да проглася годината на благоволението Господне и деня на платата от нашия Бог, да утеша всички наскърбени. Прилагам това слово в името на Исус. Вън от душата й. Вън от душата й. Mucă este gealtă? Ама mucă este gealtă? А? N-ai tu подкрепа. Вън от душата й. Вън от душата й. Вън. Вън от душата й. Вън от душата й. Керката й бива. Продължавате да се молите. Халелуя. Халелуя. Хайде, излез от... Халелуя. Хайде, дошло ти е времето. Няма айде! Тук няма айде! Излез от мен. Вън. Най-кешка. Това тело си на Исус Христос принадлежи на Него. Не на тебе. Вън. Млъкни. Не говори. Нямаш власт да говориш. Нямаш власт в това тяло. Излез от сестра. Излез веднага. Напусни мислите, душата и тялото и всичко. Всичко. Излез. Пусни. Росия, му кой те джата? Му кой те джата? Вън. Ама насили са обипам, кой те джата? Джанес коси. Ту джанес пошка. Му кой те джата? Му кой те джата? Достардан сарви или се девъски? Диклян. Помни скай гелам на воюване. Помни са. Сар свободи сяла на душа. Помнис? Ероса са вакера. Ме пеаса ли вакера в туса? Ме вакера в тема ерос. Маров десе с хапе. Ни да каника хапе. Хапе ми ни да ме вакера ме пеаса. Ме вакерова, ме рова ма геросаки. Еросаки рова. Айде. В името на Исус сега ти трябва да напуснеш от мен. Всичко си ми го. Виси всичко. Боби му не само Всичко си ми го. Манги, не как си. Шуман. Опете си тива. Изповедсал заедно. Айде, Пала, не се повтори са. Господи, Аз съм Твой. аз съм Твой. Мислите ми са Твои. Мислите ми са. Призовавам кръвта на Исус Присовавам кръвта на Исус. върху мислите ми, Върху мислите. върху всяко мое съзнание. Върху мое всяко съзнание. Премахвам Сатана. Премахвам се. Премахвам всяко объркане. Премахвам всяко объркане. В името на Премахвам Исус, всяка кръвта на лудост. Бог. Премахвам всяко Всяко умопомрачение. всяко помрачение. Прекъсвам Прекъсвам всеки договор всеки договор с Сатана. със Сатана. И подновявам И подновявам завет завет с Исус. с Исус. Призовавам кръвта Призовавам на Исус. Господи Исус. Изповед цар, Господи Исус. Господи Исус. Призовавам. Призовавам. Вземи контрол. Мике мало. Вземи контрол върху мислите ми. Мика магавте на шелма. Най-та въгълка пшуш. Ероса. Ероса пишоза. Ме магавте на шелма и манда. Найте на шо. Молисава. Ту, Ероса. Молисава манс. Ме съм Добре, пан дисяка молисава. Мангал, туака на това да сме. Сарка на това. Нашти кавел кял само достата ми бе. Не, самосъждение, махни се от него. Върху съседски Библия. В името на Исус, кръвта на Исус, самосъждение, Боби, самосъждение. И Библия си Изгонваме самосъждението. Боби, самосъждението ще изгонваме. Айде,